Ще ме извините за скромното изпълнение. Днес ще разгледаме един ден от живота в отделението за новородени в местната болница. Подяваме те, Жоро, спри! Шибания телевизор, моля те! А? Моля те, спри шибания телевизор! И след това влизаш. Извинявай, миличко. Не искам да те будя, но тук му даваха за някакви бебета и реших да свиквам с тях, защото нали знаеш, че не ме кефе. Аз те обичам, чернокосо момиче, аз влюбен съм в теб, чернокосо. Добре, ще стана. Сега би трябвало да личиш в момент и да смениш нещо. Аз влюбен съм в теб. Погледнахте, нашите очи се сляха, шептувах за сън. Но Подявали те, Жоро, моля те, намали шибания телевизор. А? Моля те, намали шибания телевизор. Аз те обичам, чернокосо момиче, аз Извинявай ме. съм те. Не иска да те будя, но тук му даваха за някакви бебета и реших да свиквам с тях, защото нали знаеш, че не ме кефе. Извинявай, миличко, не искам да те бъдя, но тук му даваха за някакви бебета и реших да свиквам с тях, защото нали знаеш, че не ме кефе. Опа! Але, ти не ми обръщай. Като черни дупки са, поглъщат всички пари на родителите си, любовта им, грижите и пак не им стига, а искат същото и от околните. Ти въобще не ми обръщаш внимание. И от околните! Аз много правя на работа. Сега. Правиш го и мисля, че тук някъде чакай да спрем сега. Да, еми като пипне и това. И не мислиш да имаме дете скоро, нали Мио? Нищо, дай! Нищо. Аз влюбен съм, влюбен в теб. Влюбен съм, влюбен в теб. Ако искаш да паузираме, да. Да паузираме. Да. Аз после ще го режа. Дай, важно ще набира. Да. Тук си изваждаме една... Абе, Йони, какви са тия тука железари, бе? Е, така трябва да звучиш, чули? Естествено. Да. И си влизаш пак. Тялом съм тука. Точно за това те обичам, скъпа! Защото мисля по един и същ начин. Тя не го чува. Да. Тя тук близо. Скъпа, добре ли си? Викаха звукопарата, за си справите на там точно в този момент. Шума, отпускането на души, шумоленето на билна вода, поема тишина по теб. Добре. Точно. Аз тук като стигам си чува шума от... Като стигаш е тук някъде. Да. Къде прецениш? Да, и тук за да мога да чуя. Да. И тук се чува това. Да. Е това. Добре. Жоро, сядаме, пирогирата, другата казваме да съм маш.
Като съм с тебе. Такъв живота скучен, много често се... Тук ми звъни вече на вратата някой. Тук вече този епизод ли? Добър ден! Чакай. Дай. Добър ден! Имам удоволствието да ви поздравя, че вие току-що спечелихте специалното ни предложение. Мулти, супер, мега комбинираният витаминен продукт, противозачатъчните таблетки, Супра Бебе. Има ли жена, която да живее при вас? Майка, сестра, приятелка, съпруга? Ако има, то вие сте нашият следващ щастливец, защото ще спечелите Мулти, супер, мега комбинираното ни извънредно намаление само тук, само за вас и само сега. Това е добре, обаче малко дълго. В смисъл... Според мен, ти си знаеш. Той ще му каже, той въобще няма да иска да чуе толкова. Отговора. Да, Ясно. добре, че е достатъчно. Точно като тия агентите, нали? Да, за да опечи. Добре. Значи... Добър ден! Имам удоволствието да ви поздравя, че вие току-що спечелихте специалното ни предложение Мулти, супер, мега комбинираният ни витаминен продукт, противозачатъчните таблетки Супра Бебе. Има ли жена, която да живее при вас? Майка, сестра, приятелка, съпруга? Ако има, то вие сте нашият следващ щастливец, защото ще спечелите Мулти, супер, мега комбинираното ни извънредно намаление. Само тук, само за вас и само сега. Малък. Колко пъти да ти кажа, че не одобрявам това, че пускаш на разходка кирливото си лице по моя блог. Кирливото си лице по моя блог. Що му кажеш просто да бе тук нещо такова? Нещо такова. Защото той нарочно, ако си изгледа толкова дълго, колкото не. Ясно. А тук има какви Добре, аз точно за това искам да разбера. Искаш да трупа си с лънцата си, да хвана някаква котешка боли си добра? Не, тук има някаква грешка, нали? Нямаше код. Да. Толкова че така се боли. Добре. Сякаш много. И казваш. Моля те, бъдете това. Моля Under waterfall, the girls return, the summer balls, let's feel the eyes, like scissor song. Че не го виждам. Не? А той пада надолу ли бе? Как ще се претърпаш? Той ще се претрепе човек. Не, виж това, той е такъв. Внимай. Значи ритъм от тук отзад. Аз ще го направя. Не, защото ми е интересно. Искаш да го има това Аз момент. съвсем професионално, ама не да го има там да го... Внимай, човек. Ти да си отбай някакви кадри. Да. Айде, аз тук хванала си ме и... Айде, ритъм. Леко. Нещо е такова. Това обаче, ако трябва да убедително, ще стане опасно. И да не съм те видял отново тук, защото е друго. Онзи полита по стълбите търкувайки се, спира накрая и на едва се изправя, поглежда отчаяно към Жора. Да, и Джо какво казва? Казва ли нещо? Дай ти още един шанс ли, как И беше? не съм те видял отново тук, защото другия път няма да ти простя. Поизправя се и с усмивка. Ето, виждаш ли колко съм добър, давам ти още един шанс. Жора се обръща и си близо става. Да. Добре. И това е края на епизода, нали?